полей. И эта традиция, конечно, пошла от англичан. Гольф, крикет, да, это вот любимые игры сингапурцев. Сингапур – это достаточно высокий уровень жизни в стране Сингапур, поэтому здесь любят вот и дорогие виды спорта. Население Сингапура почти 6 миллионов, 5,9 миллионов. И из них, как вы думаете, какие национальности преобладают у нас в Сингапуре? Китайцы, индусы, так, малайцы, да, малайцы. И четвертое, как мы говорим, евроазиаты. Это уже дети от смешанных браков, то есть европейцы с азиатами. Го превръщат в пристанище и в търговски център. Това е било едно малко рибарско селце, в което са живели към 150 човека. Може да си представите какво развитие е получил града след този момент до ден днешен, когато е 6 милиона и изглежда по този начин, който виждаме в момента с вас. Понеже ме питахте дали ще видим лъва и дали ще видим Марина Бей някой от вас, ето отговор на въпроса ви, ще ги видим, така че ще отидем и се разходим покрай тях. Което е добра новина, защото до вечера ще може да се разхождаме в китайския квартал. Отсюда как раз стартует Формула-1. Вот эта дорога под нами, по ней начинается гонка F1, Гран-при. Каждый год в конце сентября, начале октября в Сингапуре проходит Формула-1. Съезжается очень много туристов, приглашают звезд на концерты. То есть это происходит ежегодно. И гонка идет прямо по центру города, по историческому центру. Конечно, делают заграждения. Вот. Ну, пожалуйста, приезжайте к нам на гонку, если вы желаете посмотреть. Все бывает очень организованно. Приезжают звезды, поэтому это очень интересное событие. Сейчас поначалу наш водитель обвезет нас вокруг фонтана богатства. Сега тук минава Формула 1 трасето. Пойдемте дальше. Върховния свет. И были магазины, склады, шла торговля. Сейчас это ресторанная зона, называется эта территория Булки. Вечером можно прийти сюда поужинать, либо просто погулять вдоль реки. Вот, очень такая популярная зона, променад, да, вдоль реки Сингапур. Сейчас мы движемся, будем двигаться. Пройдем еще несколько исторических. Известное здание с озеленением. Вот то здание с озеленением. Все строятся с озеленением. На балконах, на крышах, при зданий. То есть это вот целый такой интересный проект. Ну что ж, Намираме се в момента в мястото, където е било първото търговско и пристанищно селище. И потом по мосту мы пройдем в сторону на набережную. Това, което казват, това ми е интересно, е, че водата в Турция добива най-много от дъждовете, защото да вали всеки. Деревьев, это все за отелем. И вот этот центр Марина Бэй называется. Марина Бэй – это морской залив. Вот этот залив, который был создан искусственно. Почему? Потому что здесь было открытое море. Сейчас весь этот кусок был насыпан и построен вот этот комплекс. Это построили американцы, 8 миллиардов сингапурских долларов. Отель был открыт. Двигаться дальше.
даосским. Имеет такую классическую китайскую архитектуру. На крышах дракона, они симметричный символ мудрости, защиты. Да? И храм покрашен красный цвет, цвет благополучия, богатства. Храм был открыт в 1989 году, построен на пожертвования. Имена людей, кто сделали небольшие пожертвования, указаны на перилах, таблички висят. Именно тех, кто сделал большие пожертвования, указано в самом храме. Първото място, което ще посетим в Куала Лумпур, това е китайския квартал и един много интересен буддийски храм, който, т.е. той не е буддийски точно, но е китайски храм, който е построен през 1289 година. Тук няма изключително стари такива неща от 4, 5, 6 век и така нататък, просто градът е нов, затова всичко в него е сравнително много. Пришло в упадок, да? Оно очень плесенью покрылось. Сейчас делают полностью капитальный ремонт. И этот дворец был построен в 1928 году. Принадлежал одному богатому китайцу. У него было 8 жен, 26 детей. Он владел оловянными рудниками и жил здесь со своей семьей. Когда на Малайзию напали японцы, он забрал свою семью, последовал за англичанами в Индию. В его доме расположился самый главный японский военный. Там была офицерская столовая. Когда японцы капитулировали, англичане обратно вернулись сюда. Этот хозяин вернулся, но не захотел здесь жить. Он продал свой дом султану этого штата. Султан отреставрировал, жил здесь. Когда Куала-Лумпур объявили столицей всей страны, государство выкупило этот дворец у султана. Султан построил себе новый дворец, а этот дворец сделали королевским дворцом. И вот планирует к концу этого года завершить строительство этого дворца, ремонт этого музея. Мы с вами уже подъезжаем к нашей первой остановке. Просыпайтесь, кто отдыхал, уже подъезжаем. Мы с вами будем здесь 40 минут максимум, хорошо? Канела, разни други подправки, джинджифил. Тук този чай се нарича тарик, така че и в Малайзия го пият, особено тия, които са с происход от Индия. Може да видите различни кафаненца, магазинчета отдясно, рай за шопинга. Тук не трябва да пускаме жените в никакъв случай, защото рискуваме да не се върнем на кораба. Да решим на свободно време. Въпросът е какви карти имат в джоба. Имат пари в кеш, дайте по карти. Очаквам мъжете да ме подкрепят, защото и те имат сметка от тази работа. Да не пускаме жените. Пикет, клуб, главпочтамт, банк, англичан, театр, здание суда. Хорошо?
Все здания хорошо сохранились. Выходим, фотографируемся и пойдем обратно. Това, което ви казах и долу, имаме 10 минути тук да направим снимки и като ни свърши времето, ще ни извикате ред груп, нали, червената група, така че имайте готовност, като го чуете, да тръгваме да се отправяме към изхода, за да не остане някой. Защото има Идваме. 10 минути викнахте и имайте готовност. Не знае. Красен, как си?
Okay, we are going down the train. Study your right head of the elephant and the body sitting down. That is actually a special technique. We can all think. When we build this thing, we try not to remove it. Because you remove it, that is going to be problem. There will be consequences because this is the original occupant. That means we do not disturb even the rock here. We do not remove because this is the original thing. And lastly, I wish all Burian group enjoy your food. If you have a time to go, we're going to have our food in one of the food court. Please. Приближавате, не се опитвайте да ги гадите, не се опитвайте отблизко да се правите селфи с тях и също така, когато видите особено тия големите едрите мъжкари, никога не ги гледайте в очите и не им се усмихвайте, защото те това нещо го приемат като предизвикателство за тяхното водачество на алфа водач. Тоест, ако гледаш един от големите макаци в очите, той това нещо го приема, че се едно предизвикваш на битка и може да скочи да ти направи нещо и това не е шега. Също така крадат много очила, крадат телефони, крадат разни други неща, които са ви в ръцете. Да берем? Ще стане ясно. Пеша ще ме ли помогна? Еми, не ги виждаш с гръб си сега. Тази прохлада. Да, с тях да спускам до моста. Аз искам с лифта. Поне да вижда, мога да вървя, иначе надолу не мога. Сърките назад да не скърчат. Сърките назад да не скърчат.
там вот начинаются мангровые леса, как бы и Сибирь, и геофорес. Геофорес или геофорес это аббревиатура. Красно-коричневые это самцы, а серенькие это самочки. Как всегда, мужики. Да, красивее. Только у птиц. Какой вид? Это называется серебряная макака или макак-крабоед. Крабоед. Маймуните! Далече ще се качат върху нас. Маймуните! Вижте бебето. Храним ги. Амазонката е с бебето, маймунката е с бебето. Ти си на ход. След малко ще стане толкова шумно, че няма да бъде за разказване с него. Че да 15 чакаме тук на тея. Други 15 половин час. Няма гонна плаща. На свой се карма. Позируй. Рада. Толкова дума. Сега разгуши скалата. Бени ли тъмно? Ясин, Хамза, излез. يلا بص يا حمزه بص مع اخواتك
Значи долари на човек е по 50 да му дам. Не бе, на кану. На кану е. Значи $2 да дам. Че то да може ли води. Вече сме на лодките и отиваме в пещерата на прилепите. The best, tayo ba? Местният вид на каяк. Близнаците Влада и Ванко са Cái miệng giáp để về giáp đâu, về giáp rồi. Này đâu có nó sẽ là đây, làm con nữa. Ready. Ето ги нашите там. Ready? Я никога
На това място и има още една много интересна символика в този паметник. Това е начинът, по който това е направено. Ако обърнете внимание, когато се види след малко, само ще ви покажа да забележите тази особеност. Чакаме го да се появи още секунда. Значи ще видите един изглед. Става въпрос за една случка. Слизаме. Далите се бият помежду си за властта над едно царство, което е принадлежало на техните прадеди. И всъщност Арджуна изпитва огризение на съвестта, че ще влезе в битка с своите роднини, ще може да го убие и така нататък. Тая глава Кришна му обяснява, че да убива всеки един човек трябва да се изпълнява непривързано, обяснява му цялата обстановка, философска на йога и така нататък. Тази книга се нарича Бхагавад Гита и може да се каже, че това е Библията на индуистите. Вътре е цялата концепция на индуизма с всичките неща, които са важни един индуист да знае и да следва в живота си. Това е Националната банка на Индонезия отдясно. Да, и аз се. И явно като взри, тогава вече почват едно по едно. Едногодишна реколта ли? Като житото е същото. Едно към едно. Просто има нужда от повече вода и повече влага.
Ето го пред вас вече и храма. Yeah, ladies and gentlemen, at Borobudur Temple. It is one of the biggest Buddhist temple in the world. Exists on the small hill that we call it Borobudur. Boro means temple and they use this system that we call it a puzzle. Yeah, puzzle system. Виждате пред вас е главнатина, която е служила за конструкцията, да може да укрепят твърдите камъни, тъй като споменахме вече, че не се използва цимент и по тази причина камъни са били длъбнати, а други са били издадени, така че се захващат един за друг. Oh. Сме по-малко от половината. 10 човека. То трябва да сме минимум 12, ама... Ема тя краси и сме... East Java province. The East Java province, so different place with the yesterday that you visit in Central Java province. I have one request. Yeah. Can you diminish or minimize the AC because this is very dangerous for us. Mas, AC-nya kecilin. Aku aja. This is the story that I'm about to tell. And the Majapahit kingdom at the time had the power covered to Cambodia, Burma, and then Philippines, and a part of Thailand, and then of course Malaysia, and Brunei, and Singapore, and then Papua. So it's a big country at the time with the power of Majapahit kingdom. We have a lot of proof of the power. We just finished the Ramadan and 31 months. So it was empty, nobody in the road. It was empty, the road is very empty at the time. Когато са се къпали пазило като храм, който е било пазило, в което са къпали кралското семейство. Индуистите, знаете, може би някой от вас, че по принцип винаги гледат да се къпат сутрин или вечер, като правят специални церемонии в чест на Бога Слънце. Така че къпането е част от ритуалите на индуистите и затова водите са много свещени.
Если хочеш, давай дадим им 15 минути. 15 минути ви даваме се разхождате където искате и се чакаме отвънка. Да. Там е само сюда. Му кората, като кожа на крокодил. И също така от хибискус, като има двуцветен хибискус и двуцветен хибискус. И има тук цяло дърво. Много добре се Това дърво е едно от тия, които плесени дървета, но не могат да ще работят. Много вътре има един интересен олтар на дървеж и един на Шива. Моля, да. Ето виждате пъничките с жълтопреношение напред, които ги претяха в различния храм. Ямастваме пред Ганеша. Хайде, още цяло стадо мамуни и друго стадо трябва да ги боли. След това се сме отнила в тая банка. Красиво е вече да се поръче. Okay, you take picture and later go back. Сега направете, ако искате някаква снимкица и да ходим да тестваме вече нещата. Ами, тази виж кирсосовки има различни видове.
Те тук произвеждат два вида кафе, робуста и арабика. Това не е почивка. Ама се усмехни. Ама усмехни са. Lima belas. Окей. Я им дал время 30-35 минут максимум. Там е, там е. Коя стая сте вие? 2-2-0-6. Значи, или да помоля, докато приберем да питаш първо как директно да се представите. Не съм сигурен дали е възможно. Дали е възможно. Добре. И тия басейни може ли вече да се къпим? Окей. Имам грижа. Защото аз обичам нощно къпим. Добре, ще питам. До кога можем да се къпим и какво ползваме безплатно като гости на хотела? Той бяга напред и се тръгна и всъщност пусове, които не са такива, както виждаме. Не, те тук явно не може да са разделени, защото не са такива.
дебели пак. Да, нищо. Заповядайте. Животните и плодовете, които се отпред, какво означава? Всеки храм, всеки едно почтено място си има определени пазители. В Бали има различни пазители, които някои от тях изглеждат като демони, като някакви дяволи, но всъщност те са добри божества, които просто предпазват религия от негативна енергия и предпазват свещеното пространство. Inside no photo, yeah? Inside no picture. No? Yes. No Okay. pictures? Yes. Може да видите прилепите. Se pega la rabia. Y ellos entran ahí. Y si entras te va a caer una. Ellos, pues, un altar, ¿no? Pero la persona que la leyenda o el sacerdote podrán entrar. Es una putada tener que entrar. Меру, это сон для разных богов. Где красота?
джунджури и характер. Примерно. Случайно някой не е разбрал, утре напускаме в 12 часа. Като също така трябва да сме готови с багажите. Аз днес ще подготвя една табличка, според това кой в какви екскурзии е бил, колко бакшиш да предвидите, така че утре по някакво време ще ги събера преди да стигнем до летището, където се мога да дам на шофьори на момчета. Indonesia, but it can be found in the tropical forests of Central Mexico, South America, and Central America. Jadi burung cantik ini tidak berasal dari Indonesia, tetapi mereka dapat ditemukan di hutan hujan tropis di Meksiko, Amerika Tengah, dan juga Selatan. Yes, the chicken are not really good at flying, so this bird have to fly during so much just to travel a short distance just like this. Alright everyone, so thank you very much. Like Indonesia. And the lives to this bird. Ada berbagai jenis ular sanca batik yang dapat ditemukan di Indonesia. And unlike us, I usually use the knife or other sharp object to open up our food, while the orangutan just can simply use bite or feet like this. Tidak seperti kita yang biasanya menggunakan pisau atau benda tajam untuk membuka makanan, tapi bukan di kawasan Asia. Tigers' habitat is generally in large tropical jungles, but they have also adapted to a variety of environment, including wide river. Harimau hidup di hutan rimba, namun mampu beradaptasi dengan air, bahkan terbiasa dengan sungai-sungai besar. Tigers are good swimmer, unlike almost all other big cats. Рибка е хванала. Току-що хванала риба птицата. Как се казва тая? От сорта на пеликана, ма не е пеликана. Да. Това е мъничкото. Ето някъде бил и другия. Ето го бясно. Да. Айде, пламене, там си ти. Аз съм. Сатване. Той. За да се покаже? Да. Ама сега за въздух те само тук влиза.
Това пак е едно от рода на антилопите. Давай му тата, дете са... Те нямат наяждане. Thank you. Makasih banyak. No, behind it. Bésame mucho, mamá, bésame mucho. Como espera esta noche, oh, with my face. Bravo. Bésame, bésame mucho. Y el que conmigo bésame, bésame mucho.